След среща с Националната координационна мрежа, която обединява 30 организации за защита на животните, поех конкретни ангажименти, че като кмет няма да допусна нехуманно отношение към животните в столицата. Ще предизвикам пълна ревизия на столичната фирма Екоравновесие и на условията, при които се отглеждат кучетата в приюта в Долни Богров. Животните заслужават приятелско отношение. Общината харчи достатъчно много пари, за да им бъдат създадени нормални условия. Трябва специален контрол и по отношение на гражданите, които отглеждат животни и след това ги изхвърлят на улицата, защото оттам се появяват бездомните кучета в нашия град. Трябва контрол и трябва тежки санкции срещу всеки, който си позволи да изхвърли животно, което се е наел да отглежда. Разбира се, промените в законодателството не са в правомощията на кмета, но аз ще имам активна позиция, докато нещата не се променят по начин, по който да гарантира хуманно отношение към животните в столицата и все по-малко бездомни кучета по улицата.